Здравейте на всички! Отново сме заедно в поредицата Irregular, защото е събота, защото е 8 часа, защото се намираме в YouTube каналът на E-Commerce Academy. Разбира се, че някои от вас вероятно гледат в друг момент това видео, защото остава в YouTube, както се казва, завинаги. Но пък тези от вас, които го гледат в момента, в който се излъчва, искрено им благодаря, че са с нас на линия. Припомням отново, Irregular, части от него се излъчват и в другите социални канали, които ние поддържаме. Може да намерите E-Commerce Academy в LinkedIn, Facebook, Instagram. А аудио форматът на Irregular, т.е. аудиото от тези епизоди, всъщност може да намерите и в популярните подкаст платформи, ако нямате чак толкова голямо желание да ни гледате на видео, а просто да ни слушате и да приемете съдържанието ни под формата на аудио. Искам да те помоля да се представиш така в първи момент, както теб, така и компанията NewPay, защото вие сте нов инструмент на пазара, пък после ще си поговорим, ще минем по въпросите. Да, имам така щастието да говорим за нещо доста интересно днеска. Казвам се Ивайло и така се занимавам с предприемачество в последните 7-8 години. Така започнах пътя си в корпоративния свят, минайки през Ernst & Young, през PwC, но така влечението ми беше повече в иновативните проекти. Имам така добрия и късмет и добрия опит да съм стартирал няколко успешни бизнеса изцяло от нулата. Понастоящем съм част от менеджмент екипа на Management Financial Group, която е една от така най-големите, един от най-големите провайдери на финансови услуги тук в нашия регион. Изцяло българска компания, нещо с което много-много се гордеем. И най-новият ни проект се казва NewPay. И това е нещо, за което така ще се радвам да ви разкажа днеска. NewPay е така наречената Buy Now, Pay Later услуга, BNPL. Изключително популярно в e-commerce бизнеса в последните години, като позволява на купувачите на онлайн магазини, купувачите от онлайн магазини да отлагат плащането за своите покупки без абсолютно никакви такси за тях, подчертавам, без абсолютно никакви такси за купувача. Тези решения Buy Now Pay Later се интегрират директно в чекаута на онлайн магазина. И съответно правят едно seamless така преживяване за купувача. И те се явяват като алтернатива на всички останали payment методи, които съответния магазин предлага, най-вече на плащането с кредитна, с дебитна карта или пък с наложен платеж. Това е NewPay, специално е нов продукт на пазара, ти вече го спомена, но също така спомена, че и по света всъщност вече е понавлязло, може да се каже, че е популярен метод за плащане. Всъщност има ли масово използване в други държави, да речем? Можеш ли да ни споделиш някаква статистика, ако имаш, къде най-много се ползва, откъде възниква тая услуга като идея и как се стигна до това да дойде сега и тук в България? Всъщност така популярно е, дори меко казано, за това, което се случва в последните години. Този метод на плащане в онлайн пазаруването буквално избухва в момента. Примерно хедлайнер, така най-известни услуги от този тип са Klarna, Affirm, Afterpay. Може би нашите слушатели и зрители са чували за някои от тях. Те в момента се нареждат сред едни от така най-скъпо оценените новостартирали компании изобщо на пазара. Ще дам само пример с Klarna, която ние така следим доста близо. Това е така българския. Дай Боже, нали, да имаме и български, но европейския представител с най-голяма популярност. Компанията в момента е оценена на 31 милиарда долара. За сравнение, примерно Raiffeisen Bank, една от най-големите европейски банкови бранда, Raiffeisen Bank International с всичките клонове и различни подразделения, оценката в момента е около 8 милиарда долара. Така че това трябва да говори за така, не само потенциално, и вече за реализацията, която такъв тип услуги имат на пазара. Друга интересна статистика, която също следим отблизо, в САЩ този бизнес навлиза една идея по-късно от Европа, т.е. да кажем в последните 3-4 години става популярен. И за това време, към момента 40% от всяка
онлайн, от всички онлайн покупки са направени през BNPL услуга. Тоест, може да си представите за какъв, за какъв adoption rate, rate става въпрос. Истината е, че BNPL услугите са много популярни за, за младата публика. Говорим за, за купувачи в възрастовата граница между 18 и 34 години, които така ценят гъвкавостта, ценят това, че всичко става и че процесът става изцяло онлайн, изцяло без тяхно така, свързване с никакъв тип отсреща човешка фигура. Става в рамките на 3-4 минути и е съответно и доста по-необвързващ на фона на алтернативите, като различен тип стокови кредити или пък кредитни карти. След като направихме това въведение, може би би било ценно да ни кажеш как технически работи NewPay, въобще един такъв инструмент, как технически работи и може би на първо време и с какви платформи има вече интеграция и кои, кои онлайн търговци, да речем, могат вече да се възползват от този инструмент. Да, това е всъщност следващата стъпка. В момента, в който търговецът така реши да, да види какви са позитивите на една такава услуга, идва интеграцията с, с нас. Изцяло технически ние, или NewPay, или всякакъв такъв тип услуга би се появил като бутон, който се намира в чекаута, в, в чекаута на, на магазина, където се дава опция плати с NewPay. От там нататък клиента преминава през една идентификация, която ние правим много бърза, такава изцяло онлайн, с неговите лични данни, личен документ и, и селфи. След което, след като завършим тази идентификация, на него той бива одобрен за използване на продукти. От там нататък при всяка следваща покупка, реално той има само просто едно натискане плати с, с NewPay. Така изглежда процес от гледна точка на клиента. Интеграцията с магазина най-често става през плагин, който ние сме разработили вече за, за повечето големи платформи на, на нашия пазар. Имаме готови плагини за Magento 1 и 2, за OpenCart, за WooCommerce, PrestaShop. Работим и по други такива, така че предполагам, че тук в рамките на, на още няколко седмици ще покрили абсолютно всичко, което, което съществува на, на българския пазар. Имайки такъв плагин, интеграцията става буквално за 2-3 часа работа от страна на, на IT ресурс, един човек най-често. Ако магазина използва своя къстъм платформа, там ще трябва малко да, да пипнем нещата. Има малко повече работа, но, но често казано, до сега интеграция, която да ни отнема повече от, от седмица до, до десетина дни, не сме срещали. Добре, и сега, за да можем да опишем по много така по-задълбочен начин услугата, дай да изтъкнем предимствата първо от гледна точка на потребителя. Ти вече спомена, той има много бърза възможност за идентификация, след което вече регистриран веднъж в платформата NewPay, той буквално всеки следващ път, когато плаща и има някъде възможност за NewPay, много бързо се случват при него нещата. И другото, което ти спомена, ми направи силно впечатление, пак говорим за от гледна точка на потребителя, е, че той... Всъщност, забравих точно какво спомена, така че ти го разкажи точно. Не, в началото спомена нещо, което ми направи много силно впечатление, дали не беше за това, че той... както и да е, ти ще ми го кажеш по-добре. Ще ти го разкажа, да. Аз още не съм навлязал толкова добре в услугата. Ами, може в услугата не си, но пък до голяма степен си наясно, че шопинга е може би е на 80% емоционално изживяване. В крайна сметка това, което се опитваме ние да направим в NewPay, е реално да създадем един така изключително подобрен едно изключително подобрено изживяване за целия процес по покупка на каквато и да е, стока. Реално потребителят какво получава? Той получава възможност да завърши покупката без да извадил и един лев от джоба си. Реално завършва покупката, включително и я получава и има възможност да я плати в рамките на 15 дни, когато той пожелае. Пак казвам, без абсолютно никакви такси. По този начин той, първо, че по този начин му се повишава доверието в магазина и в стоката, реално, която купува.
Освен това, може да си така да си позволи да направи покупки, които са, може би, една идея извън бюджета му. Или пък просто може да реши да плати, когато на него му е удобно. Това е нещо, което клиентите със сигурност го оценяват и води до повишение на оборотите на самите търговци. Така че ситуацията определено е win-win за всяка страна. Специално прямо алтернативите на такъв тип пазаруване, което биха били, да кажем, наложен платеж или плащане с кредитна карта, там пък така предимства са още по-ясно изразими. Спрямо кредитните карти, пак казвам, процеса по одобрение, който клиента трябва да премине, става в рамките на 3-4 минути, изцяло онлайн и е изключително необвързващ за самия клиент. Тоест, всяка покупка е самостоятелна за себе си и всяко действие, всяко използване на услугата е обвързано единствено с конкретната покупка. За разлика от кредитните карти, където, както знаеш, там има пък месечни такси и лимити, които клиента гледа. Да не говорим, че процесът по одобрение е доста по-тежък. В сравнение пък с наложния платеж, очевидно стоката пристига в къщи, може да се пробва, да се тества, без да чака някой на вратата да му дадеш съответните пари в кеш и съответно да платиш когато ти е удобно. Всичко това е всъщност част от подобреното изживяване изцяло в онлайн пазаруването от страна потребителя. И сега тук възникват два много важни въпроса, които са вече от гледната точка на търговеца. Въпрос номер едно е, всъщност, когато има такъв тип отложено плащане, т.е. ти каза 15 дни, клиентът не плаща, кога търговецът получава парите си? И втория въпрос е, това не би ли притеснило много търговци от гледна точка на това, че може би клиентите, като не са, как да кажа, платили за нещото, ще се повиши пък броя на връщанията, защото, нали, някак си се създава усещането, че като не съм го платил, толкова е лесно и ще го и върна към магазина. Да, това са логични въпроси. По първия, всъщност един от бенефитите пък за търговеца на такава услуга е, че му се подобрява кешфлоу менеджмент. Той получава плащането от нас моментално, след като изпрати стоката към клиента. Тоест отново не чака плащане от, да кажем, от наложен платеж, не чака някакъв друг сетълмент да се случва, получава парите веднага. А ние сме тези, които носят реално риска на клиента. Тоест, включително и ако клиента по някаква причина се окаже недобросъвестен и не плати в рамките на 15 дни или пък не плати изобщо, това не е проблем на търговеца, това е наша задача да си калкулираме този риск и съответно да си го минимизираме. Така че от тази гледна точка търговеца получава парите моментално. По въпроса за връщането, честно казано, нямаме такава статистика в момента. Това е възможна хипотеза, естествено, да позволява по-често връщане. Но и аз пък от друга гледна точка не смятам, че търговец трябва това да го притеснява, защото повишенията в оборотите, повишенията в, ако щеш, дори в бройките на стоки, които един единствен клиент ще закупува годишно, реално те далеч, нали, не само компенсират, но и далеч надхвърлят ефекта, който би имал едно повишаване на върнатите стоки. От друга страна пък е хубаво, нали, клиент и търговците да свикват, че растежа им минава през едно улесняване на процеса, включително и повръщане на стоката за потребителя. Така го кара да се чувства по-сигурен в това, какво купува и го караш съответно да купува повече. Нещата звучат чудесно, т.е. потребителя не плаща за стоката, пък я получава и има опцията да я плати на по-късен етап. Търговецът се получава бързо парите. Сега тук съм сигурен, че който ни гледа се задава въпроса, добре, а тия хора от къде печелят? Къде им излиза сметката? Кой плаща цялото това нещо? Така че може би е редно да кажем от чий джоб излиза, нали, таксата за вашата услуга. Да, Buy Now Pay Later услугата се издържа от комисионна, която идва от страна на търговеца. Заради всичките бенефити, които споменах, съвсем резонно е таксата да идва от страна на търговеца. Добре. И всъщност може би е редно да кажем и за какъв тип
стоки, търговци, поръчки, защото аз не си представям да не си платя за нещо, което струва 15 лева, да речем, или пък 20, или пък има някакви ценови граници, предполагам, които вие таргетирате, и продукти, колички, нали, обща стойност на количка, която, под която не може да се падне и е малко безпредметно услугата да се ползва. Ами, виж сега, тук аз не съм съвсем пък съгласен с теб, че биха се ползвали само от някакъв по-голям, нали, някаква по-голяма средна количка. Защото Buy Now Pay Later услугата, тя преди всичко предоставя удобство на клиент. Тоест, дори в случаите, в които той може да няма никакъв проблем да плати за стоката моментално, той би предпочел да го направи по този начин, защото така е по-удобно, така му е по-лесно, така е, пак казвам, повишава му се доверието към стоката и към продавача. Така че, примерно, в нашия случай, ние предоставяме лимит от 400 лева за използването на тази услуга, като нямаме никакъв долен лимит. Тоест, той може да го направи за покупка, за каквато избере. Разбира се, че ще следим вече статистически как се използва като решение в България. Пак казвам, че такъв тип услуга в този най-чист вариант до сега не е стъпвал на пазара по този начин, така че нямаме и на какво още да стъпим, за да кажем дали ще се използва по този начин, но според мен покупката, т.е. Buy Now Pay Later, покупките ще са подходящи за всяка стойност на съответно на стоката. Но примерно в случаите, в които говорим за по-скъпи стоки, които са над този лимит, изцяло за да можем да покрием и такива нужди, ще предлагаме и една по-традиционна услуга, която ще бъде плати на вноски, като при нея клиента може да разсрочи плащането за 3 или за 6 месеца на месечни вноски и съответно да тогава лимитът е доста по-голям, в момента е 1200 лева за покупка. Като тук вече този тип продукт, той е по-близък до познатия на пазара стоков кредит и вече има оскъпяване за клиента. Но пак казвам, за нас основната ни услуга е Buy Now Pay Later и смятаме, че тя ще е това, което носи позитивите. Аз, честно казано, кейстъдитата, които ние гледаме, гледайки конкурентите ни извън границите на България, доказват, че тази услуга се ползва от клиенти незадължително, които просто не могат да си позволят стоката. Мога да ти кажа и някакви конкретни проценти, ако е интересно на зрителите. Да. Примерно, последния репорт, който гледахме за европейското ползване на Buy Now Pay Later услугите, увеличението на средната стойност на поръчката беше от около 55%. Увеличението на бройката на поръчки за година, които прави клиента, ползвайки такава услуга, беше 94%. Увеличението на конверсията от посетител на сайта до реално завършена покупка беше 44%. Така че говорим тук за един много сериозен ефект върху бизнеса на търговеца. Това е супер, наистина тези статистически данни показват наистина голям потенциал и възможност за онлайн търговците. И един въпрос, който ми възникна, когато ти спомена тези лимити на финансови лимити. Всъщност това е платформа, в която аз получавам одобрение за, да речем, тези 400 лева и оттам нататък аз мога да избера да ги изхарча при няколко търговеца, нали така? Точно така. Всеки търговец, който има интеграция с нас, съответно клиента ползва своя акаунт навсякъде, където има тази опция. Да, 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 да. И тук вече нали, въпросът е самите търговци да могат да предложат тази услуга, тази платформа, да бъдат интегрирани с вас, за да могат и клиентите, които я имат, да могат да се използват свободно навсякъде. Ами точно така, като разбира се, нашия ангажимент не свършва с интеграцията с търговеца. Планирали сме доста сериозна маркетингова кампания за този начин на плащане. Виждаме потенциала в него е огромен. Както ти казах, ние сме и доста голяма така структура, която развива този бизнес модел, така че не е
Макар че аз обичам да правя стартъпи, не мога да кажа, че това е такъв един класически, нали, стартъп в някой гараж стартиран. Напротив, имаме много сериозна структура за себе си и реално бенефита за търговеца ще се виждате първо от тази услуга. Супер! И в обобщение само да кажем как търговците могат да се свържат с вас и да направят интеграция, ако са гледали този епизод или пък са ви срещнали някъде другаде и се интересуват. Предполагам, че има официален канал, през който могат да минат, за да направят връзка с вас и да заработят с вас. Разбира се, сайта ни е live, newpay.bg. Могат да пуснат запитване там, могат да се свържат примерно през агентите ни по телефона, няма никакъв проблем, могат да питат и теб, ти ще им дадеш моя имейл също с сигурност. Пак повтарям, че интеграцията става, особено за SaaS платформите, става практически веднага. За всички къстъм магазини също до сега не сме имали някакви проблеми. Много важно тук предложение, което ние правим в момента на абсолютно всички търговци, с които стартираме. Първите 3 месеца на използване на услугата са абсолютно безплатни, без никакъв чардж за тях, така че те могат в пълна степен да усетят ефекта на NewPay върху бизнеса си и след това да кажат дали желаят да продължат да го използват. Супер! Аз се надявам наистина много търговци да се възползват от възможността да имат платформата NewPay на магазина си в своя чекаут и наистина да можем примерно след година пак да седнем да направим едно интервю и да засечем чисто статистически дали данните за България отговарят на средно статистическите за Европа и за света, такива каквито ни ги представят, защото това би било много интересно, между другото, да се разгледа за нашия пазар. Абсолютно да, с удоволствие ще си разкажем как се движат нещата. Добре, аз искам да ти благодаря, че ми беше на гости в епизод от поредицата Irregular. Искам да благодаря и на нашите зрители, които останаха до края на този епизод. Припомням ви, че Irregular се излъчва всяка събота от 8 часа в YouTube каналът на E-commerce Academy. Разбира се, че може да го гледате и в последствие, но ако искате да сте сред първите получили това ценно съдържание, бъдете в 8 вечерта в събота. Участие от епизодите може да гледате в популярните социални мрежи, които ние използваме, а именно LinkedIn, Facebook и Instagram. А също така аудиото от Irregular може да чуете и в популярните подкаст платформи. Чао от мен, Никола Илчев, и Ивайло, чао, до скоро!